Здравейте! Продължаваме с ролята на организатора на отбора. Ролята на организатора на отбора е да, както от самото им име произлиза, той организира целия отбор, като съответно организатора на отбора може да създаде отбор. Като отбора може, един организатор на отбор може да създаде само един отбор. Той не може да създава повече от един отбор. Съответно, тук в момента съм направил един примерен тестов потребителски профил на организатор на отбор. Съответно, той е създал отбор, той си е въвел основните цветове на отбора, датата на създаване. Съответно, по всяко време той може да ги редактира, както логото на отбора, така и снимката с всичките играчи на отбора. Съответно, той може да добавя спонсори на самия отбор, като всеки един спонсор има организатора на отбора въвежда името на спонсора, линка към сайта към спонсора, съответно и логото към самия спонсор. Може да добави допълнителна информация за самия отбор. Тук отдолу в това меню той вижда всичките негови играчи, като по всяко време той може да отстранява играчи, съответно може и да привлича играчи. Привличането на играчи в меню начало, съответно търси в Players. И съответно в Players търси по имена. Само да видя дали съм... Не. Примерно да кажем Тодор Тодоров. Съответно искам да изпратя този организатор на отбор, иска да изпрати покана към Тодор Тодоров. Съответно Тодор Тодоров да може да бъде член към този отбор. Но понеже той вече е член към този отбор, съответно той като прати тази покана, съответно вече излиза този червен бокс тук, който казва, че или има изпратена покана към този играч, или примерно той е изпратил покана към организатора, или вече е член на този отбор. Съответно този играч вече е член на този отбор, няма как двама еднакви играчи да са в един и същи отбор. Така. Друго за организатора на отбори, съответно той може да записва неговия отбор в турнири. Съответно ролята на организация е да създава всъщност турнири, а ролята на организатора на отбор е да се записва в турнири, да пуска покани към играчи, съответно, с които той иска да играе в неговия отбор. Съответно, играчите естествено имат право да отхвърлят поканата, могат да приемат поканата. Както казах и в предното видео, един играч може да играе в N на брой отбори, но при това условие, че когато вече се създава турнира, организатора на отбора определя кои играчи точно ще играят в турнира. Съответно това ще го покажа и в по-нататъчни видеа, където вече показвам как се създава турнир и вече как се прави самата заявка за участие в турнир. Но за сега мисля, че е това. Това е основната функция на организатора на отбора да организира. И това е друго. За сега мисля, че това. Не се сещам други допълнителни. Да, тук в моите турнири, съответно, при организатора на отбора ще излизат и там, където той е взел участие, където той взима участие в турнири. Но това, както казах, ще го покажа в по-предни видеа, вече където съм създал турнир и съответно организатора на отбора участва в този турнир. Това ще го направя. Първо ще минем през ролята на организатора и вече ще покажа там как се създава турнир и вече след това ще се върна отново към ролята на играча, на организатора на отбора, който пък иска да участва в даден турнир. Благодаря.